някои медии. Не знам колко от вас са гледали тези клипове, които се появиха, но те са нечовешки. Не би трябвало да има човек, който да може да огледа това нещо и да остане безучастен. Затова оставка на Даниел Митов. Незабавно, веднага, днес. Не да дава брифинги в момента в Варна. Не да обяснява как в кръвта на починали имало наркотици. Не да навежда едва ли не, че той самия си е причинил леталния изход. Не да обяснява, че полицаите нищо не са му направили, защото те лъгаха предния ден. Обясняваха как те само го били сложили да легне и му давали вода. И виждаме как му дават вода. Симруци в главата и светници с бъбреците. Дори само за тази лъжа трябваше министърът отдавна вече да си е тръгнал от министерството. Ако Митов има поне малко мъжко достоинство, днес до края на деня той трябва да си подаде оставката. Ако не, неговият позор пада като сянка върху цялото правителство.